Здравейте хора! Добре дошли в OnePlay Studio, където въображението и технологиите се срещат. Все още може да се запишеш за нашите абитуренски фотосесии на телефона в инфото по-долу. Ако искаш да спечелиш безплатна такава, остани до края на клипа, за да видиш как можеш да участваш. А сега участието за нашия giveaway. Абонирайте се за нашия канал, споделете това видео с двама ваши приятели и коментирайте под поста отдолу, коя би била вашата любима локация, на която искате да ви принесем. Въображението и технологиите се срещат. Това е вълшебство!